Това са децата на Обединено детско заведение номер 3, град Раднево. Нашите деца. За наша радост, те ни върнаха назад в най-щастливите ни години. Детските. Бяхте прекрасни милички. Честит рожден ден на вашата любима детска градина. Бъдете си и здрави! А сега ще помоля госпожа Диана Христова, директор на Обединено детско заведение номер 3, да се присъедини към нас. Стана на 30 години. През това време съхранихме детските жадни очи, смеха и радостта, защото те са вечни. Детската градина обединяваше през годините учители и деца, родители и служители, обществеността на града. Обединяваше ни с онова нещо, позитивно и съзидателно, което е невидимо за очите и се пази и носи само в сърцето. Нека съхраним доверието, топлината и обичта, които изградихме през годините, и да ги пренесем напред във времето. Честит празник! Благодарение на учителите, служителите и децата на Обединено детско заведение номер 3 град Раднево. Уважаеми господин директор, уважаеми учители и служители, денят най-важните реформи, които са тихи и годината от основаването на Обединено номер 3 град Раднево. Младите идеи и доброволната си дейност, различната си образование, сегментите си жизнени умот, прибързането на създанието на най-новите граждани на Раднево, детските градини за развитие в културната среда и една от най-желаните държавни години. Приемете истинна благодарност за вашия професионализъм и мощност, за вашия демографски ентусиазъм, за вашия проверство и чисто за бъдещето на нашия град Касар. Пожелавам за всички вас много здраве, сила и успех при изпълнение на високо животната ви мисия. Доктор Лилиян Юрков, кмет на община Раднево. Тук ще се използва зрителни речи и сега от председателите и съвет, от госпожите Христова и Карнова и Заславова, от Светлия, от Истинска център за култура Нощко Воденичаров, от първо основно училище Светлия Топички, второ основно училище Светлия Дарски, Костица, Обединено детско заведение номер 3, Сърдечен Общински съвет на детската град Раднево, Съветен на детска градина номер 1, Солон Милев, Лебрал Мария Протева, съветник на ВСП и кандидат за депутат. И от Словения Иванов.
всяко мъничко дете най-безгрижно се играе и расте детска ясла Маргаритка на трето ОДС. Госпожите Динкова и Стефанова са нашите медицински сестри. Прегръщат и пеят още от зори. Да бъдем весели и здрави, зато и гимнастика се прави. Лелите ви, Красимира и Валентина, грижат се за нашата дружина. Много ни обичат, хранят ни и ни обличат с приказки и детски песни, играем ни игри чудесни. Госпожа Христова е директор в нашата слънчева детска градина. Има тя всеки ден важни дела и с големи, и с деца. Сутрин усмихнато ни поздравява, после налага се да разговаря и с деца, и с учители, с персонал и родители. Грижите много са, но и радости има в тази прекрасна детска градина. Все е забързана, все някоя търси. Тя винаги иска всичко да свърши. Решава проблеми, похвали раздава, но и контрол строг упражнява. Госпожа Христова знае добре, с любов се работи и с сърце. Госпожа Тодорова е нашата старша сестра. Сутрин рано преглежда всички деца. Грижи се за храната, за чистотата, за да растат здрави деца. Ние сме мънички слънца с усмихнати лица. Заедно играем, учим се и пеем, толкова задружно си живеем. Група Леки Пух се наричаме и госпожите Желева и Димова много обичаме. Те са мили и добри, знаят и безброй игри. Стихва веселата врява, лебедонка с храна се появява. Мийте си с сапун ръчичките, бързо вземете лъжичките, че храната, дечица мили, дава много сили.
Ние сме децата от втора група. Красиви, умни и добри, и всеки от нас е игрив и засмян, защото сме от група Ян и Дилян. За игри дошъл е час. Хайде всички тук при нас. С госпожа Камева играем, пеем, с госпожа Георгиева броим. 1, 2, 3, 4, 5. Смело ни вървим напред. Те са мили и добри, търпеливи и край нас са винаги щастливи. Все красиви ни нарича. Да е чисто, подредено, тя не спира и за час, неуморно учи това и на нас. Леля Станка е домакинът наш. Грижи има всеки час. Пише много, изчислява, после и продукти дава. Всичко тегли и записва, гледа нищо да не липсва. Силенце и масълце, пиленце и лук, захар и бисквитки, плод и зеленчук. Кухня чиста, подредена, готвачките работят без проблеми. Леля Мария и Леля Стоянка са вещи в занаята. Спретнати и бързи готвят за децата. Първо, второ и десерт гледат всичко да е ред. Здравословната храна важна е за всички тях. Ние сме от група Мики Маус. На всички носим много радост. Растем възпитани и умни, макар понякога и шумни. С учителката Трочкова и Димитрова играем, пеем, учим буква нова. И нашата Леля Минка ни се радва от сърце. Групата всичко подрежда със срещни ръце. И много я обичаме и често мама я наричаме. Но чистичката обичаме, пък и вънка да потичаме, весело да се люлеем и на воля да се смеем. Чистачката ни Леля Тинка хигиената поддържа през деня. Кабинети, коридори с много цветя, чисти и подрежда и завършва тя. Та градината ни цяла, ред и светлина е заблестяла. За да е чисто белето спалнята, труди се Леля Данче в пералнята. Изпира и глади сутията, сгъва наглася и после в групите всичко донася. Смях се лея тук при нас, от зори до късен час. С госпожите наши да се запознаем, с тях учим, с тях играем. Госпожа Нанкова и госпожа Стайкова се наричат
и много, много ни обичат. Леля Ганка се грижи за чистотата и поравно ни сипва храната. Тя е нашата Леля за смяна и посреща ни рано за рано. Ето идва време буква да се вземе. Кръг, квадрат, триъгълник, щом да спознаем, чак тогава може да играем. Танцуваме и пеем, но всичко най-обичаме безгрижно да се смеем. Смехоранчета се наричаме и смеха много, много обичаме.